Нали знаеш, бях ти казал за един тест за бременност, обаче... За тебе ли? Здрасти, как се казваш? Християн, На колко години си? на 18. Супер! Пия, ако си бил в повече от 2 дискотеки за една нощ. Еми ще пия, какво да правя? Заповядай, ти си човека, на здраве. Можеш ли да звъннеш на майка си и да й кажеш, че скоро ще става баба? Добре, правим го, давай. Телефонът ти в теб ли е? Да. Добре. Ало? Да. Абе, имам една, не знам как бе, са някаква странна новина. Значи, нали се сещаш? Колко странна по десетобалната? 15. Значи, Да, няма такава скала. значи тъй ще го обясня. В принцип, нали знаеш, бях ти казал за един тест за бременност, обаче... За тебе ли? Не стана както трябва. Колко, 2 сърцелива? Ми... Или 3? Да, 3 направо. Ако е 3 е добре, ако са 2 е лошо. Ама наистина, сега не знам какво да правя, ми трябва помощ, трябва ми съвет. Отиваш бачка, спестяваш пари. Коти няма ли да го гледаш, или сам да се оправям? Оправя се сам. Абе, съм баба. Като го прави вика ли, да ти помагам? Сега такова викаш. Хубаво, добре, мама. Ай, ще се чуем после, че направо. Бе, кажи. Чао! Супер си, брат, изпълни си предизвикателството. Може да последвате Simpress маркетинг за още такива видеа.